Новият национален футболен селекционер на България Красимир Балъков потвърди това, което каза след запитване на спортал и повика сериозна група футболисти на първия си сбор. Героят от Мондиала през 1994 година извика 27 футболисти, сред които се набиват на очи вратаря на Етър Христо Иванов, нападателят на Левски Станислав Костов и защитникът на Черноморе Виктор Генев. Марселиньо и Георги Илиев също попадат в списъка. Лововете се събират на 29 май в националната футболна база Бояна. Ето и пълния списък на Балаков за тези матчове. Вратари Николай Михайло, Пламен Илиев и Христо Иванов. Защитници Страхил Попов, Васил Божиков, Николай Водоров, Иван Турицов, Камен Хаджиев, Антон Недялков, Иван Горанов, Кристиан Димитров, Виктор Генев и Крум Стоянов. Халфове и нападатели Ивелин Попов, Георги Костадинов, Кирил Десподов, Тодор Неделев, Галин Иванов, Марселиньо, Кристиан Малинов, Мартин Минчев, Георги Илиев, Янис Карабелев, Георги Сърмов, Станислав Иванов, Станислав Костов и Исмаил Иса.